Это его устройство. Стартировано, работа. Вона тръгна. Визуализация на климатроника има, когато бутам на долните бутони. До 8 достатъчно време за любимото парче в Енерджи. Да, ме скъпи в горе. Тук има опция за ръководене на климатроника от самия дисплей. Функциите пак са активни. Може да спечелиш 7 незабравими дни в Хасиенда Бич с осигурени закуска, обяд, вечеря, мечтинен снак, шезлонг и чадърна басейна. Енерджи, радиостанция за твоята лятна ваканция. Задната камера се включва с парктроника. Тя още не е монтирана, затова има само визуализация на само на парктроника. Тракторията, тя си ясна. Това е само напред. Не знаем колко се разбира, но знаем, че къщата 8.